Благодаря Ви, уважаеми господин Председател. Господин Министър, уважаеми дами и господа народни представители! Господин Министър, аз не мога да не изразя одобрението от предприетите от Вас мерки относно предходния въпрос по компоненти, които отговорихте, и най-вече в частта за профилактиката. И това е едно сериозно период. Аз като лекар знам, че профилактиката е много важна в тези аспекти на медицината, където по-добре да има една добра профилактика и превенция. Но в посочения доклад вече, в този си въпрос, бих искал да обърна внимание, че посочения доклад се прави и анализ на представените от Министерството на здравеопазването за обществени обсъждания. Два варианта. Обсъжданията минаха и ще ни е интересно днес да ни представите с оглед на бележките, които Европейската комисия е дала. Те именно са в частта, че се посочва, че и двата варианта следва да дават възможност за конкуренция между съществуваща Национална здравноосигурителна каса като единствен платец и частните застрахователни дружества, като настоящите равнища на вноските останат непроменени. Тук си позволявам да кажа нашата позиция на ДПС, че ние винаги сме били да има конкурентност, в конкурентна среда да има по-ефективно разходване на средства и естествено постигането на по-добри цели и по-голяма ефективност. Имам предвид. Освен това, доклада пише, че един от вариантите включва увеличаване на финансиране на системата чрез въвеждане на задължително здравно осигуряване под формата необвързане с имуществено състояние фиксирана вноска, чиято цел е да се намалят преките плащания, както ви преди малко посочих, от страна на пациентите. Мнението на Европейската комисия е, че необвързването на размера на тази вноска с доходите ще доведе до по-голяма финансова тежест за групите с ниски доходи. Ние трябва да съобразяваме с социалния вектор и наистина трябва да обърнем внимание на тези бележки. От Европейската комисия посочват още, че освен преките плащания може да се увеличат и поради предложените ограничения за публично финансиране на болничните грижи и специализираните болнични грижи. Доклада се препоръчва да се запази възможността за сключване на допълнителна доброволна здравна осигуровка. Приключвам, господин председател. Посочват се, че административните разходи биха могли да се увеличат. Какви са вашите позиции относно бележките, които са отправени, особено след обсъжданията, които са правени, господин министър? Благодаря. Благодаря, господин Чакъров. Заповядайте, господин министър, за отговор.